Здравейте! Книги четете. Чакай, нищо не продавам, ски как бързо да ме изгоня. Ма не ми говори така, бега от кажеш как ще изсипат на центъра глупак. Писна, и кога бързо 2 месеца си да тук писна ме. То гледай се напълни само с някакви мангали, погледни отгоре какви хора идват. Само гледай, центъра, пърши 2 лева да ми държа. Не. Нямаш? Не. В джоба не мога да нямаш някакви 2 лева. Не. Добре, хайде. Не. Утре ще ми дадеш 2 лева. Да, Да мога да хапна нещо, че не съм мял. Добре. Няма, човека показваме, нямаше 2 лева. Чува сега, него ли да му дам една книга? Ма книгата е примерно на Джон Updike, мисля, че беше "Бягай, заеко". Виждаш ли, предния път само ню ти правиш и сега вече вика нямам утре, нали, утре да мина. Така... Чакай сега, почваме да взимаме книги. История, животни, разкази и басни. Това звучи добре. За 300 лева книги трябва да купа. Не знам какво ще правим, какво ще струваме. 300 лева. Не бай Даню, бай Ганю. Защото има и бай Даню, има и затова. Супер. Алек Константин, чакай сега. Вей Христоматия. Не, те няма разбере никой. Чикаго е назад. Бай Ганю. Взимам ги всичките. Потигото. Добре, тази седмица ще не мили, не драги. Вей, брат. Сега и букварко намеря да подаряваме буквари. Мама, видай. Хора не мога да фана книгите, еле, те са разпаднат. Дай ми по една от всичките направо. Чакай, ще ги взема всичките направо. Дай тази взема. Стига. Таз много дебела. Ами тя е фентази. Тя много дебела, тя ще изплаши хората. В смисъл, и аз не знам за какъв човек. Решил съм да подаря 20 на книги, тъй че за произволен човек личам като сектант вече, ама карай. Възкресение, звучи добре. За не ми дадеш сега някоя на Юли Толкин. Как виси Юли Толкин, бе, човек? Ето как. Заклевам се, това е с отстъпката 10 лева. 299.95. Брат, имам книги за едно училище и една циганска махала да се отопляват. Могат да се изкарат на отопление на книги поне една седмица, брат. Трябва да съм по-мил, нали? Слушайте сега малко, чакай. По-мил ли да съм или малко? Да съм със себе си. В смисъл такъв да кажеш, книга искаш ли? Или да съм добър ден, аз съм от TikTok. Няма значение какво се казвам. Мил. Това ще ми е малко трудно, ама ще пробваме. Точно човек, дали чете? Здрасти. Книги четеш ли? Бързо. Чакай, само да питам нещо, аз виждам, че бързаш. Добре, знаеш, когато не мога да сетиш, Малкият принц си става ли? Устройва ли това? Имаш ли деца? Не, нямам още. Дано да имаш един ден, ето прочети. Това е книга, между другото, да ти кажа, която се чете 3 етапа в живота. Може да я четеш като дете, когато възмъжаваш и вече като възрастен. Да не си ме арестувал някъде, гледам се гранична полиция. Аз съм. Георги ли къса? Аз съм, да. Георги, Станчев. Да. Здравейте! Книги четете ли? Чакай, нищо не продавам, ски как бързо да ме изгоня. Ма не ми говори така, бега от кажеш как ще изсипат на центъра глупак. Ски бяга от тук ще ми викаш, бяга от тук ще викаш някой друг. Ще ебав шматката просто. Брат, това е себе си. Ако искаш да съм себе си, виждаш как съм себе си. Ски бега от тук. Ще викаш, бега от тук някой друг. Майка ти просто ще бат за усукам тук на центъра, се чуеш на кой да крещиш по-напред. Тук знаеш как ще ги заритам, ще ги бай книгите, те какво ти стана, елек. Ски бега от тук ще ми вика този глупак. Ски ти представяш си малко, брат, направо канти. Ски ще издивея, заклевам се. Са някакви олигофрени, аз ти казвам, виж сред какви олигофрени живея, човек. Го заритам пред цялата му рода там. Извинявай, книги четеш ли? Четеш ли книги? Миташки Коста? Представя ви DJ Double D. Митак, четеш ли книги? Време на време. Митак, гледай сега Коста. Те момчета, четете ли книги, бе? Коя е последната книга я си прочел? Сега чета 2 книги. Ти, що сте така ушите, елек? Шопени съм. Къде ти се стремаме, ме? Влади Кънчев. Много по-зрена Влади да трачиш. От Станчев. Коя е последната книга, която почети? Национално гладуване. Национално гладуване? Значи трябва да дам нещо за пътуване тогава. На тебе са падна Байгани. Чел ли си?
Брат, така като гледам, А, си ги продаваш, ли? нищо не продавам, велик. Искам само да се усмихвате, нищо не продавам. До Чикаго и назад, фейлетони разкази. Чел ли си? Да. Как на един и същ, бе, човек? Въй на един и същ, знам, бе, брат. Как са зачели? Добре, едната ми я върни. Коя ще вземеш от двете? Байгани. Байгани ще вземеш. Да. Труден избор. До Чикаго беше по-интересно. Казвам ти, до Чикаго е по-интересно. Нямат социални мрежи. Не е истина. Тези години колко ме е страх от хора без социални мрежи, заклевам се. Хора без... За нищо, живи и здрави. Живи и здрави. Меташки, нищо не искам да ме черпиш. Метака, само да ви кажа, ми направи преди музика, с която да изляда да се бия. Смеси Джанго Бесокови. Джанго ми я направи. Излях на много готина песен, Метака ми я направи. Чай сега, те с полицай да дадем една книга на тях, как мислиш? Казвам, бега от тук ще викаш на сина си, на дъщеря си, на жена си. На мен няма викаш бега от тук, защото може да не завърши цялото изречение. Извинете, книги четете ли? Спокойно ще ви подаря една книга. Не искам нищо, искам само да се усмихвате. Не? Ей, супер. Нямам презерватив, ще я ви дам презерватив. И чуя сега, виж сега, това пишли са шапката, ми струва надежда. Здрасти. Книги четете ли? Не, на русском. А, по-рускам говорите? На русском книги читаю. Той руснак. Пак на камък удрям с някакви чужденци. Руска книга аз харесвам на Пушкин, но има едно стихотворение как се кажеш, как мимолетно видение ли беше, какво беше? Момчета, книги четете ли? Не читам. Браво. Ти? Не. Нямам презервативи да ви дам. Това не правим. И това ли не правите? Браво. Не дейте никога, значи нито книги четете и секс не правите. Така е. Поне съм сигурен, че двама нито ще четат, нито ще се смножават и се размножават. Книги четете ли? По принцип да. Искам да ви подаря една книга. Може ли? Ако Не искам нищо, абсолютно нищо. Просто ми кажете каква е литература. Байганю, богат татко бе. Ей, тази ми е препоръчка, тази ви я подарявам. Разкази. добре, благодаря. За нищо. Нали гледаш какви са кисели, колко бързо ги оправям, само да ми кажат нещо навъпреки. Здравейте, книги четете ли? На? Не така. Без последната. Книги четеш ли? Коя последната книга ви прочети? Няма значение, аз ще подаря една книга, пък ти прави каквото искаш с нея. Щом четеш, ето ще дам един сборник с разкази. Подарък "Живот в скалите" от Мария Лалева. Благодаря ти. Подарък имаш от мене. А ти ще ме черпиш някой мелодия следващия път и готово. Здрасти, книги четете ли? Рядко. Рядко, последната книга, която прочетете. Супер. Разбиме се на око. Разбиме се едно око. Чакай, каква е тази книга, че? Разбиме. Разбиме се как книгата и корицата си едно око. Чакай, че разбиме се едно око и стръпна да чуя. Добре, мога ли ти подаря една книга? Може? Малкият принц на Антуан де Сент-Екзюпери. Благодаря. Аз последната... Чакай, добре, разбрахте и на тебе и ти искаш книга. На тебе ето, "Не мили, не драги" от Иван Вазов. За нищо. Аз мисля, че ма тролва нещо. Разби ма, вика се едно око. Книги четеш ли? Не чете ли? Някой от вас чете ли книги? Имам една книга за подаряване. Подаряване. Чисто много току-що. Сега за жена ти да дам книга. Питам тебе. Моята жена Ста- ще, ама не знам какво. Бре, те с очила от какво ги сложихте? Аз моите са от четене. А моите са от годините. Как от годините, че? Добре. 55 години са. 8-5. 7. Аз 7-5. Добре, какви книги? Мапче е там. Всяква имам. Имам Байганю, имам Малкия принц, имам разкази на Йордан Йовков, имам всичко. Кажи, ето ти Байганю. Някъде тук живея. Ма искам да живея сред хора, които четат книги, а не които не правят нищо. И код мога по въпроса го правя. Извиняй, книги четеш? Може ли да ти подаря една книга? Не искам абсолютно нищо в замяна. Добре, аз ще подаря една книга за детенцето. За детето ще подаря една книга.
Презервативи. Ей, неща. Брат, аз сега трябва да изостана. Те някакъв катлут с книгите. Един луд сини книги върви зад мене. Те, обърка схемата аз. Обърка схемата, сега трябва да вървя като някакъв луд зад нея. Скъскаме пръсти, братски. Идете, книги четете ли? Нямам презервативи да не дам. Книга раздавам. Искаш ли да ти дам една книга? Четеш ли книги? Честно ти кажа, не, ама последното е... И твоето и теле. Богат беден, само се ме разлистил. Има... Здравей, ти вика, подарявам книги на хора, които обичат да четат. Ти нормална ли си? Гледаш ли го френя, човек? Здрасти. Книги четете ли? А? Чакай, щях да ви подаря по една книга, бе, човек. Може да се запалите на плажа с топлите, да въеба в прошлиците прости. Извиняй. Книги четеш ли? Коста, Кобра, книги четеш ли? Питай, вие четете ли книги? Подаря. На Пламен, познавате ли? Да, познаваме се. Приятно ми е. Аз съм Ирена. Георги Скам, познаваме се много добре. Вие сте в TikTok в момента на живо. Ама чакай, ела, добре, това е едното с другото, какво още има? 740. 740, ето виж. Да, виждам, гледам. Да, ма вземи си една книга са в тези работи. Ето, имам Малкия принц, имам Байгани до Чикаго и назад. Това го върнахме днеска на детето. Така, Байгани, по тигото имам. Има богат татко, беден татко. Ей, тази е хубава. Да, богат татко. Е, къде? Такова. Ето богат татко, беден татко. Сега ти пари ще ми искаш за това нещо. Какво? Какви пари ще ми искаш? 15 лева. Искам само да се усмихнеш и просто да продължаваш нагоре, да не се притесняваш. Паца е го. Да ви кажа, тия книги са по 3 лева. Ето. 3 лева, купуваш и по 2 има. Ето има и по 2. Купуваш 10 книги и разбираш сред какви хора живееш. Излезеш си квартала и ги раздаваш на хора, които не познаваш. Не като мен да търсиш познати, които да спреш, на хора, които не познаваш. Моля? Искам да ви подаря една книга. За децата. А? Не? Подарък ще? Добре. Хубав ден. Извинете, книги четете ли? Не остава време. Не остава време. Работа, само работа. Работа. То не остава време, наистина. Големия ще важно. Четеш ли моето момче книги? Да, чай ще подаря една книга. Искаш ли? Подарък от мене. А? Ето, Малкия принц. Чел ли си я? Не. Много е хубава. Ма ти можеш ли да четеш? Айде прочети една страна. Прочети това изречение. Само ще ти подаря една. Ще ми прочетеш ли това изречение? Аз... Поне автора. Кажи ми автора кой е. Покажи твоята буквичка, коя е? От тези горници, коя е твоята буква? М. Браво, моето момче. Добре, обещавам ти, като пораснеш, ще ти подаря книга една. Брат, една книга за мен назям. Всичко има, подарявам книги. Чисто нови са, тук що я купих. Чакай, читаш се на мачка. Кажи ми дали четете и ще ви подаря една много хубава книга. Добре, заповядай тогава една много хубава книга. Живот скалите на Мария Лалева, това са разкази. Я подаря на някаква от бабите, защото аз я имам едно. Имаш ли? Чакай, друга ще подаря тогава. На теб имам богат татко, беден татко. Чела ли си? Не. Добре, ето заповядай богат татко, беден татко на тебе. Това е бестселър. Ето на вас тогава, дами. Щом другата дама каза, че е много хубава книга, би трябвало да й се доверите. Остава само... Да, на мен не. Супер, на мен не, защото аз съм непознат. Но на нея може да се доверите, щом казва, че книгата е хубава. Доверявам цял живот. Много добре ще знаем. Не знам откъде ме познаваш. Книги четете ли? Да. Коя е последната книга да прочети? Браво, чакай, ще подаря още една книга тогава, искаш ли? Да, бе, съвсем сериозно. Йордан Йовков разкази. О, хубаво. А ти четеш ли книги? Аз теб спрях по принцип. Не знам. Имам презервативи за те и май няма да ти ги дам. Щом не четеш книги. Добре, на теб ще дам Малкия принц. Малкия принц. По принцип сега дам презервативи, ама... Добре, лек ден. Момче. Книги четеш ли? Да.
Коя последната книга ли прочети? Чай ти подаря една книга. Кажи ми коя, ти останаха само български, но... Аз много специални такива братлети. Да ти кажа сега, ако ще само си... До Чикаго и назад, Шибили е прочел. Викам в затвора, нищо като имам свободно време. В затвора? Как в затвора? Като ходя в затвора, там чета основно. Сега има време... Ма чакай, в затвора има само комунистически дърти, комунистически книги, или? Аз намерих една-две много хубави. Кои? Предсказвам от Библията 1700 някой. Ей, та ще ти хареса. Аз тази баща ми беше издавал... Чел ли си? Не, баща ми е издавал направо. Баща ти е издал? Чакай малко, брат. Струва ми се, че е таса за тези книга. Не човекът. Аз не мога да приложа човек. Аз ще го разбирам. Брат, то се е мотивация, няма така. Ян Ван Хелсинг там... Смисъл, знам ли, обаче тук Не пипай тази книга. Ма тя не пипай тази книга, е много приятна между другото. Тя е по-скоро интересна, тя не е да приложиш нещо. Тя е просто интересна за някакви йоги, за някакви такова. Теория, знам какво, какво мога да го приложиш, брати, само да кажа. Аз такива или екзо, такива някакви... Брат, нямам за магия, велик. Екзо, мегзо, нямам за магия. Исторически, чай да ви плана. Няма, аз съм малко по-скоро. Епопея на забраните. Това ще сигурно са много интересни, трябва някой ден ги пиша. Седи пък са на квартира, ако съм вкъщи, ги взема. А на квартира те... Добре, дано да не ти остане време ги четиш, това означава, че си в затвора, да знаеш. О, да, и аз това тръгвам да намеря хора. А? Сигурен съм, и аз съм от семейството. Ти затова си бил в затвора, знаеш. Ти затова си бил в затвора. Хубаво, шегувам се, лек ден, брат. Разбрахте бе, щом само ми каже издателство Делфин, аз те разбрах веднага. Има такова издателство. Не, благодаря ти много, аз ги подарявам на хората. Благодаря ти, жив и здрав. Ако някой ще идва на би тук от коментарите и ще изледа някакъв цървол. Здрасти. Здрасти. Да, аз съм Георги. Супер, за книга ли? Чакай, ще дам една книга тогава. Чакай, ще дам Епопея на забраните. Благодаря ти много. Много те уважавам. Благодаря ти, брат. Книги четете ли, извиняй? Да. Коя е последната книга, която прочетахте? За Господа чета, аз винаги. За Господа? Да, ходим в църквата. За Исус? Нямам за Исус книга. Каква има ти? За Аллах. За Аллах. Да. Да. Чакай малко. Пак става. Да? Става ли за... Чакай. Имам, ето, намерих. Пак става. Знаеш ли кое е това? За което? За приказки. За приказки? Да. Ти знаеш ли тази книга? Я? Тази книга знаеш ли? Ми пише така да... Знаеш кой, я ми дай книгата, давай нагоре да ваня, давай нагоре, приказки, знаеш какви приказки ще дам, давай нагоре да ваня, възари там сега тук, знаеш какви приказки ще ви дам. Приказки, мриказки, потигото било приказки. Чай да питам нещо. Да? Танго, можеш ли да го изсвириш? От усещане за жена. Добре. Приказки били. Ски държи потигото и ми вика приказки. Поздрав за целия ми лайф. Тази книга искаш ли я? Да, бе. Знаеш ли за какво се разправя тази книга? Ами приказки. Да се махаш от тука, с 200, с 200, да не възаритам ще ги... Бай, Ганю, ще подаря на ти. Добре, дай. Ето. Благодаря. Чакай, Лео Миме, на тебе ще подаря до Чикаго и назад, че вие не се спряхте с вашите глупости двете, да пътувате. Братле, четеш ли книги? Книги четеш ли? Или повече, сега не много. Искаш ли да ти подаря една книга, подарък от мене? Не знам, нещо отвътре ми подсказва, че трябва да ти подаря книга съвсем сериозно, брат. Не искам нищо в замяна. А може ли да откажа подаръка? Възможно ли е да го направя? Защо искаш да го? Чета Юли Толкин. Добре. Не четеш Юли Толкин, това е много добре. Аз съм човека просто. Ти си не човек, бе, брат, виж, точно не човекът. Ти не си човекът. Вие книги искате ли? Имам Юли Толкин, не човекът. Добре, живи и здрави тогава. Чао! Лека вечер. И да те питам, знаеш ли тази книга Знамя? Викам, знаеш ли за какво се разправя? Приказки. Здравейте! Четете ли книги? Коя е последната книга, която прочети?
Атомни навици. О, чакай. Имам страшна книга за тебе. Юрий Томкин, не човекът. Супер, да не я запалиш. Подарявате ли ми? Подарък, чисто нова е. Да не я запалиш. Не, няма. Тя тази книга специално заслужава да бъде запалена, ама след като я прочетеш, прочети поне заглавието и после я запали. Чакай, да. А ти четеш ли? Виж, дай на другото момиче. Ти четеш ли? А? Моля? Ти не. На тебе тогава ще дам бай Ганю. Ето. И без друго имаме да четем. Ето. Дръжи в ръчичка, бе. Как държиш тази тежка чанта? Виж каква голяма раница има приятелка ти, няма къде да я приведе. И гледай сега, понеже виждам, че много четеш, задръж само секунда. Чакай! Чакай, на теб ще дам сега. Ето ви книгоразделители. Да си имате за всички книги, които сте прочели, за цял живот. Нушо, какво става? Нушо, четеш ли книги? И Потигото или Байганю? Байганю, че много байганю си има. Ето Байганю. Нищо, разхождам се, подарявам книги. Що, защо някаква акция ли има? Правя си акция в TikTok. В TikTok. Чай, че платя телефона. Братле, моля една снимка. Заебано. Ето ви на вас Потигото. И после една снимка. Сурш с книгите. Задръж малко сега. Задръж малко сега. Ето. Подарък ли? Да. Подарък. Варна ли е това? Каква Варна е, брат? Кирил Метори. Добре, айде. Заставайте. Чай, че аз съм се изпотил. Ела тримата, ай. Чай само. Добре. Виж сега държа така телефона, май карай. Аз подарявам книги по центъра, вече свърших. Свършиха ми книгите, да. Сцената филма е топ, казвам ви. Ако искате да сте романтични, някой гадже да вас забележи, брат, задължително е тази песенчка.